Приятели, използвахме хубавия, макар и не толкова сух ден, за изкачване на едно от най-предизвикателните места в нашата община, връх Драганица, който се намира над село Врата и се вижда чудесно от село Оришец. В момента минавам последните метри преди върха и господин Бакалов каза, че гледката е уникална, аз така и предполагам. Сега ще видим и вие всички ще видите какво се вижда от тук. Ехе! Добре ли? Уникално местенце, уникално! Ето виждате село Оришец там. По-нагоре се вижда и село Добростан. Тук е Мостовска сушица. Реката, която се влива в последствие в река Чепеларска. Виждате, това е Кръстова гора. Това е махала Кабата, виждате Караджов камък, виждате Белантаж, виждате Хамбартаж, виждате Момин камък и виждате и Сини връх. Просто изключително. А, и село Врата и с кръста, който виждате на скалата. Просто уникално. Господин Бакалов, съвсем спонтанно решихме да се качиме тук. Виждате какви чукари има надолу. Айде ще ви покажа една по-хубава гледка. Ето вижте чукарите надолу. Пътя се вижда съвсем мъничко. Просто надолу е лудница. Наистина много, много, много добро попадение днес направихме. Господин Бакалов, доволен сте? Естествено. Това се чува. После смятаме да скокнем от две от пещерите в района Марциганица. Виждате далече и връх Попа. Къде съвсем мъничко се вижда. Това е от нас, приятели, и до скоро.